Сложих и страничните куфари на фирмата Пазоне. Не съм е чувал тази фирма, но доволен съм. И вътре много хубаво направено с мека подплата. Добре, доволен съм. Куфарите съм доволен. Какво ти стана, бе? Включила. И другия също. Да. Само остана такива лепенки да му сложа, за да може да ме виждат отстрани, да не ме блъскат. Вече като цяло. Добре. Доволен съм. Ще мога да отваря багаж. Има за багаж. Доста. Това е.